Здравейте, млади мечки, здравейте, стримър. Това е кандидатура за Candy Craft. Да, първо ще отговоря на въпросите, после ще ви покажа какво съм построил. Да, значи първо на 13 съм, от град Смолян съм и моето име е Борислав. Името в играта ми така, Синхрей БГ. Така да започваме с кандидатурата. Първо виждаме тази къща, която изглежда така отблизо. Тук има прозорчета, малко ляни листа има по нея, за да придобие вид, и вътре някакво уютно. С печки изчества всичко. Тук имаме една ферма. Така малка ферма, колкото взема нещо. Тук имаме един нещо особено и тук имаме пътя на върховина. Насам имаме тук малко импровизирано игръци с нещо като водопадче, тук с рис и там шулки. Това беше първата част, сега ще се върна с втората част. Добре хора, сега следващата част. Първо виждаме това малко дръвче тук, което съм направил с такива логове, които не могат да се вземат от креатива, вземат само с команда. Тук съм направил едно малко мостче, това е клей и някакво да кажа за клея. Насам съм направил едно мостче, така изглежда отстрани. Така изглежда като вървиш по него. На мен честно ми харесва как се получило, за да не знам. Да продължаваме нататък. И е време за следното не по важност, част трета. Тя не е много голяма част, само тази малка ферма за овце и се влиза така с това. И тук има малко ножица, съм закачил с цвет надолу. Тук е това къщата за жито, която е изоставена. И да, това ще бъде всичко по кандидатурата. Надявам се да ме приемеш. Постарах се за тази кандидатура. Вече в цели 3 части го направих. Това бях аз, Майк. Вие бяхте моите мечки и чао!